Сега ще разговаряме с Нейко Генчев и с професор Пламен Павлов. Предаването е Патарински лайф. Разбира се, да започнем с господин Генчев. Цялата тази организация, разбирам, че вие сте в основата на инициативен комитет. Да, така е. Честит празник първо на всички. Добре дошли в Велико Търново. Изключително сме доволни, че виждаме плода на усилията си. Повече от година работим по двата въпроса. Инициативният комитет всъщност е създаден, за да осъществи идеята Велико Търново да получи статут на духовна и историческа столица на България. И втората цел е 16 април да бъде официален празник на България. Да. Като използвахме повода, 140 годишнината от учредителното събрание, за да, както виждате, да съберем всички власти тук и да ги направим наши. Въпреки че са разделени по конституция, наистина днес бяха... Да, мисля, че това е първия път. Не знам, професионалните историци ще кажат дали е така, но мисля, че това е първия път след освобождението, когато всички власти се събират извън София на едно място. Опозицията, може би трябва да питате тези хора от НСО, те ще ви кажат по-достоверно. Имат трудности. Това, което трябва да кажем, да се знае всъщност, че Търново ще търси обединителни линии, свързани с това да стане духовна и историческа столица на България. Търново вече е. Да. Освен това, винаги е имал този статут, да кажем, в душите, в сърцата, в мечтите на хората. Пред конституцията да го векове. Получи. Да. Това е първата стъпка в един дълъг път, надяваме се, който би превърнал Велико Търново в нещо, като, защо не, като Матера. Матера тръгва от много по-ниска база и през 50-те години е наричан срамът на Италия, а днес е европейска столица на културата. Там нещата се случват точно по този начин. Той придобива специален статут на исторически град, последствие специален закон и така нататък. И без особено мащабно финансиране, само с пренареждане на правилата и на чипа се получават страхотни резултати. Днес е едно от най-добрите места в Италия. Да чуем и професор Пламен Павлов. Честит празник. Честит празник. Какво трябва да знаем? Повдигна ли се този дух на държавност или по-скоро с годините го позагубихме малко? Това е една терапия срещу загубата на този дух и мисля, че първата стъпка е много обнадеждаваща, тъй като на практика ние не се борим за статута на Велико Търново като историческа и духовна столица, по-скоро за връщането на този статут, тъй като бащите на Конституцията са го казали, имаме две столици, историческа и духовна Търново, правителствена София. И такива примери може да дадем много, не само това, което каза колегата Нейко Генчев, но и да речем Краков, какво значи за поляците, или Петербург за руснаците, или може да дадем много такива примери в целия свят, или Нью-Йорк за американците, ако щете. Така че тук въпросът е да се до известна степен да се коригира и този хиперцентрализъм, който съществува в нашата страна, всичко да бъде в София непременно и най-малката така държавна някаква институция да бъде там, но аз мисля, че той трябва да се напълни със съдържание на този статут и тук вече зависи от силите и на самите граждани на Велико Търново и от държавата ни като цяло. Но това е празник на цяла България, не е празник конкретно на един град. Вие сам казахте, точно преди 140 години, точно това са го искали и то пред погледа на Екзархантин I. Точно така. Все пак не бива да забравяме, че в положение на 700 години българите нямат, нашите предци нямат друга идея за столица, освен Търново. От времето на Петър и Асен, т.е. от 1185-186 до 1879 в българското съзнание столицата е Търново. Независимо, че се помнят и Велики Преслав и Охрид, до някъде и Плиска, но в крайна сметка това, което олицетворява България и нейната свобода е Търново. Не случайно тук са първото и второто търновско въстание, тук е Велчовата завера, тук е началото на борбата за църковна независимост и личности като Игларион Макариополски и преди това Неофит Бозвели. Тъй, че става дума за... И между другото, това е спазвано в България до 9 септември. Малцина така си спомня, че указа за съединението на княжеството за всичко Средномерие е подписан от Батенберг в Търново. Той през Варна минава. Независимостта вече всички знаем, че е обявена тук. Великите народни събрания с едно единствено изключение са тук. Така че народ, който не помни миналото, няма бъдеще. Това вече е една малко изтъркана фраза, но е вярна. Добре, питам ви и двамата, как си тълкувате това нещо, че наистина направихме политик да е омразна дума, а не да е символ на държавност, на ред и на закони? Ами това е сложен въпрос, на който не може да отговорим с няколко думи. Все пак всичко е политика. Още Аристотел го е видял. Така че
за да не е политик мръсна дума, трябва да спомня за нашите политици от това време, които са били не по-малко емоционални, не по-малко така разпалени, но в крайна сметка са се обединяли в името на общите цели. Една от тези цели е Конституцията. Ние излизаме от едно мрачно минало и влизаме в между европейските народи, равни с другите европейски народи. Основният принцип на Конституцията – власт, която проистича от народа и за народа. Точно така. Няма равни и по-равни, може да кажем на съвременен сленг. Последен въпрос към вас. В крайна сметка, ще бъде ли тази енергия, която видяхме тук, предадена, така че наистина гордо да развяваме три багреника и нещата да се случват с държавническа воля и дух? Силно се надявам и дори искам да ви го обещая, че ще направим всичко по силите си, да това да се случи. Добре, благодаря ви. Нейко Генчев и професор Пламен Петров в предаването, което няма аналог, когато става въпрос за Конституция, закони и за държавни дела. Патарински лайф по канал 3. Основен принцип в Търновската конституция, че властта проистича от народа и за народа. Сега ще говорим с защитникът на човешките права, омбудсманът Мая Манолова. Здравейте, честит празник! Здравейте, честит празник! Какво трябва да знаем за закона и основният закон на Търновската конституция, на който спокойно можем да кажем, че е фундамент, над който можем да надграждаме? Да, и можем да се гордеем с Търновската конституция, защото не е пресилено да се каже, че тя е най-модерната и най-демократичната за времето си конституция. Както заради въвеждането на принципа на разделение на властите, на народовластието, че властта проистича от и за народа, свободата, която буквално стои от всеки текст на Конституцията, парламентарното устройство, но и заради нещо друго, не по-малко важно, това са правата на гражданите. И в тази си част Търновската конституция наистина е забележителна и заради принципа за равно избирателно право, без имуществен и образователен ценз, и заради принципа на свободно сдружаване, свободата на вероисповеданията, политическия плурализъм, многопартийната система, което е голямо демократично постижение за тези времена. Изключително важното задължително всеобщо начално образование, което е безплатно. Докато останалите европейски държави са обсъждали възможности за това, България го е въвела в първата си конституция. Наистина, можем само да се гордеем. Всъщност, традицията за върховенство на човешките права тръгва от Търновската конституция и съвсем логично и съвременната конституция се основава на върховенство на правото, върховенство на закона и върховенство на човешките права и, разбира се, омбудсмана като институция, която бди над правата на човека в България. Сигурен съм, че сте застъпник на държавността и затова се спазват човешките права. Наистина уникален подарък сте получила. Уникален подарък, да. Надявам се да го видим във вашият кабинет. Това е Никола Божидаров Димитров, ученик от 10-ти клас, който е спечелил награда за рисунка, посветена на 140-та годишнина от Търновската конституция. И тези така наречени бащи, да, на конституцията, с които можем да се гордеем, са прекрасен пример и за днешните депутати, защото тези хора наистина са работили от името и за народа. Не за свои собствени групови, партийни или други икономически интереси. Те са работили за народа, за да създадат устоите на България и за да се гордеем ние днес с това, че сме българи. Това е още по-забележително на фона на рушащото се доверие в институции, в авторитети, в политици. Точно това ще ви попитам. Направи ми днес впечатление, че опозицията се завърна, но в крайна сметка парламента е с много нисък рейтинг на доверие. Въобще има един отлив от държавността. Вие пък може да се похвалите, че всъщност с битките, които проведохте, вашият рейтинг расте нагоре. Факт е, че хората все по-малко вярват на политиците, на партиите, на
институциите и тяхното недоверие е оправдано, защото с действията си те не дават представителите на различни институции особени основания за позитивизъм. Наистина би следвало всеки един представител на властта, на местно или на национално ниво, да осъзнае огромната отговорност, която тръгва първо през личното му поведение, през това какво прави той, зад какво стои, какви каузи споделя, чува ли хората, за какво работи. А защо тази пропаст между хората и политиците? Всъщност видя се, че това е неработещо. Трябва да се направи нещо за хората, за да могат те след това с доверието си да направят успешна националната политика. Казвам го от собствен опит. Ако работиш от сърце и с цялата си енергия за гражданите, за народа, за обществения интерес, няма как да не ти отговорят със същото. Всъщност доверието на хората е изключително ангажиращо и това е най-големия ми страх е да не разочаровам тези, които възлагат толкова големи надежди на институцията, че ще реши проблема им, че ще застане за тях, че ще подкрепи протеста им или справедливо искане. Огромна отговорност, но това е смисъла на публичната работа. Опитвам се да разбера ниските доходи, недоброто качество на образованието ли са проблема за това всъщност да няма тази връзка между политици и хора. Бедността е в основата на по-голямата част от проблемите, но от друга страна и тази огромна пропаст между най-бедните и най-богатите наистина взривява хората. Чувството за липса на справедливост, за това, че правилата за тези горе са едни, за тези долу са други, наистина вбесява хората. Защото казват, че какъвто народа, такава и държавата, обаче обратното не е важно, каквато, не е валидно, каквато е държавата, такъв и да е народа, защото се вижда, че по върховете някой живеят тънат в разкош. Нека да говорим с оптимизъм. Наистина всеки политик, който е дошъл днес тук, би следвало да се замисли на каква позиция е, защо е там, за кого работи, какво трябва да промени в себе си. Дължим го на тези хора, с които наистина можем да се гордеем, които са били най-демократичното и най-доброто за тогавашна Европа. Наистина, нека да завършим с кадъра на Никола Божидаров Димитров. Никола Божидаров Димитров. Ученик, който наистина... Можем да се гордеем с децата на България. Абсолютно. Талантливи, да пресъздаде... родолюбци, позитивни, непокварени. И така да бъде. Както се казва, дано да случим и на политици, които да мислят за народа. Благодаря ви. Майя Манолова в предаването Патерински лайф, репортерското реалити от старопрестолният град Велико Търново. Това е предаването Патерински лайф. Сега ще разговаряме с члена на Висшият съдебен съвет Боян Магдалинчев. Честит празник! Благодаря. Честит празник на всички българи, на всички юристи. Да. На всички, които се занимават с правото в страната. Какъв празник е днес, защото ние си говорим за държавност, за Търновската конституция, за разделението на властите, за споровете, които са продължили толкова дълго и той 40 години виждаме, че наистина имаме един фундамент, на който да стъпим и да кажем, че е работещ. Ако трябва да говорим искрено, един изключителен празник. Едно от най-големите събития в историята на Третата българска държава е точно приемането на Търновската конституция. Поставя началото на нов път на развитие, различен от този, който е бил тогава и която конституция и до днешен продължава да е много актуална с всички тези разпоредби, които са залагани в нея. Очевидно, създателите на конституцията са имали ясна визия какво правят, защо го правят и какви са целите, които преследват. Тази конституция да работи продължение на 68 години и да осигурява просперитет на онази българска държава, то означава, че е била обмислена сериозно, е прията най-правилното решение за българската, новата българска държава. Добре, трите власти, те са независими една от друга, но днес видяхме, че всъщност, когато става въпрос за празник, когато става въпрос за честване и за държавност, се вижда, че всички са тук и всички имат какво да кажат. Въпросът е, има ли го доверието във властите? Говоря и за съдебната, и за изпълнителната, и за законодателната, но и да поговорим за частта съдебна.
Вие знаете какво е доверието. Съдебната власт, нейната работа е от такова естество, че не може да искаме особено високо доверие. Тя предполага дейността и санкционна дейност, наказателна дейност, т.е. неща, които на никого не са приятни. Или пък в един гражданско-правен спор едната от страните губи. Тя естествено има друга позиция по отношение на постановения съдебен акт и респективно отношението към съдебната власт. Но не това момента днес. Видяхме, че всички власти са едини, могат да бъдат едини в определени моменти. Един такъв обединяващ момент е точно 140 години от приемането на Търновската конституция. Очевидно всички се обединяват към тази значимост в българското нормотворчество. Търновската конституция, за да бъде толкова сериозно почитана, макар че от 47 година тя да не е действаща конституция. Това означава, че принципните моменти, които са заложени в нея, са ценностен момент в конституционализма на българската държава. Да, искам да ви питам, понеже много знакови дела всъщност не достигнаха до тази присъда, в която обществото очакваше. В крайна сметка има ли едно така подценяване в хората относно съдебната власт, защото знаем, че тя е независима и там не бива да се меши, да се намесва никой. Подценяване не мога да кажа, но определени фактори могат да действат в обратен негативен аспект за по-скоро разочарование, да го наречем. Разочарование може и да има. И безспорно има разочарование. Няма ни да го крием, ни да го завуалираме. Само, че разочарованието е в една голяма част от непознаване дейността на съдебната власт. Тя е много по-специфична дейност, при което нещата се виждат в един по-късен момент и пак казах, виждат се даже от към неблагоприятната страна. Някой може да поиска много бързо правосъдие. Смея да кажа, че правосъдието в България не е бавно. Съпоставени с останалите страни, членки на Европейския съюз. Примерно в административното правосъдие България на водещо място вече 6-та година. На водещо, като каза водещо, от първо до трето място. Да. По бързина, по качество на правораздаването, гражданското правораздаване също е сравнително бързо, пак сравнено с останалите европейски страни. Обаче в обществото става друго усещане, че някакси нещата бавно се развиват. Наказателното правосъдие е по-формално правосъдие. Там процесът се развива по други начини, по други процедури. Идеята е с тези процедури да създаде гаранция и сигурност за защита на правата на подсъдимото или обвиняемото лице, така че нещата са малко по-различни там. Но и там смея да казвам, че процесите не са толкова бавни. Примерно, една Холандия, един наказателен процес за изнасилване. Трябва между 8 и 9 години. През целият инстанционен контрол, който е. Така че нещата, много е субективно отношението към бързината. То по-важно е качеството на правораздаването. Тоест стабилността на акта и усещането, което обществото получава за справедливост в постановения съдебен акт. Ама точно това, господин Магдалинчев, влизаме в фаза по-скоро условни, отколкото ефективни присъди. Ами вижте, това не е само наша практика. Това е практика в рамките на Европейския съюз. Либерализма и хуманизма са водещи моменти. Така че само при наличието на сериозна престъпност, при наличието на сериозни престъпления или при наличието на личност, която с поведението си безспорно е доказала, че представлява примерно рецидив в дейността му, тогава законодателството предвижда по-тежки санкции. Добре, има ли едно усещане в обществото, че висшите магистрати и съдии всъщност са безнаказани и по-скоро недосегаеми? Възможно е да има такова усещане, но аз ще ви кажа, че има много дисциплинарни производства, които не стават достояние на хората, с които Висшия съдебен съвет налага дисциплинарни наказания на магистрати. Те са повече от 40-50 годишно. Така че тези процедури си тикат недосегаемост и като наказателно производство, и като дисциплинарно производство няма по отношение на магистрата. Да. Добре, последен въпрос. Конституцията е нещо, в което трябва да вярваме и, както се казва,
да изпълняваме всеки ден, защото ние имаме права, но имаме и задължения. Естествено. Това е проблема, че някои приемат само, че имат права, нямат задължения. Всеки един гражданин, най-обикновение, от президента до обикновения човек, трябва да знае, че живеейки в общност, има толкова права, колкото и задължения. И не може да има един да е за сметка на друг. Трябва да се преодолее това мислене и да престане да се мисли, че само има права. Добре, благодаря ви за това интервю. Бояг Магдалинчев, член на Висшия съдебен съвет в предаването Патерински лайф по информационната телевизия канал 3.